Рали, Джуджи, те ще правим сега. Приготви се. Така, първото нещо, което правиш сутрин, когато се събудиш. Усмихвам се и благодаря за новия прекрасен ден. Ох, мислиш, че ще кажеш, че си правиш кафе. Добре, да ми си давите и си правя кафе. Хайде, шегувам се, разбира се. Никога не излизам от вкъщи без... без доброто си настроение. Ама сериозно, ние просто сме много позитивни. Еми така трябва, така е. Точно. Любима дреха в гардероба ти коя е? Рокля. 1000%. Ма тя път ти отиват на теб тия рокли. А най-голямото удоволствие е? Пътешествие, любимия човек, детето, да ми се усмихне. Най-вълнуващия човек, който някога си срещала? Имам няколко невероятни духовни учители и те са моите най-вълнуващи срещи. Разкажи ни, можеш ли да кажеш имена? Или... Мединя се казва Гурудев Шриши Рави Шанкар и буквално е бил причина за едни от моите физически изцеления. Истински истории. Някой път, между другото, трябва да дойдеш да говорим само за това, защото това е много... много интересно. Първо и второ, може да помогнем на много хора, които се намират в подобна на твоята ситуация, когато ти се е случила тогава, защото да, знам, че вече си... Да, абсолютно всичко е доказано с медицински епикризи и не е плод на моята фантазия, така че... Наистина, наистина ще направим такава тема. Обещай, че ще ми гостуваш. Обещавам. Така, нещо, което хората не знаят за теб... Това е много интересно. Предполагам се усетили, че съм много чувствителна, но че голяма част от всичко, макар че съм експанзивна и много разказвам и споделям, преживявам вътре в себе си. Така, късмет или много работа? Фу, и двете. Няма как да кажем, че всичко в живота е само плътна работа. Със сигурност са и мои моменти, които да. Така, лидер или последовател? Вдъхновител. Категорично. Така, нещото, което винаги си искала да направиш е? Да провокирам повече хора да не забравят колко са ценни и че заслужават. Фитнес или на дивана пред телевизора? Йога. Може ли по средата да ти отговарям? Може ли йогата? Може да я правиш пред телевизора? Да, йогата не е пред телевизора. Моят код фешън е? Моят код фешън е... да изразяваш себе си по най-автентичния начин, както го казах и в друг момент. И обичам Code Fashion. Прекрасни сте. Ми много ти благодарим, обаче аз обичам да задам един въпрос, който наистина ми е много любим. Ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си пожелаеш от нея? Осъзнатост, любов и здраве. Рали, аз ти пожелавам да ти се сбъднат всички тези желания, които сега си пожелай. Не само, ами абсолютно всичко, за което си помечтаеш някога, някъде. И много ти благодаря, че ми беше гост. Беше наистина удоволствие за мен. От сърце за мен беше магично време с теб, както е и винаги. Много е хубаво, че можем дори с всичките тези камери и екип да си останем ние си. Каквито сме си. И много вярвам, че хората са усетили нашата енергия. Наистина. Благодаря ти, наистина. И аз ти благодаря.